И така, продължаваме с урока. Цъфнало бяло кукиче. Детския фолклор, северняшка фолклорна област, цъфнало бяло кукиче. Почва от дорийски минор, втората степен на мажор, натуралния мажор. Продължава от третата степен, фригийски минор. Значи почва от дорийски, втората степен на натуралния мажор е дорийски минор. Третата степен е миксолидийски минор. Значи двете са минорни. Втората и третата степен са минорни на натуралния мажор. Може да го видите в елементарна теория на музика. И в подтоничния тон ре за подложка така и благозвучност. Може с прехълцване да се стига до долните тонове. Примерно като отваря стоп пръст ла при рекавали. Почва втората част, почва фригийския минор. За което иска да пускам. Там. Oh!
Това е лака вал, още недоправен, дупките на нищо не приличат, ама има мелодия. Ето тук, още не е шлайфан даже. А така? Да. Thank you.